Няма ли да ядеш? Ма не си гладна. Ако искаш половинка. А? Разделете, айде. Събдимите. Айде. Мокри кърпи имам. Ето си, мангай да. Как ще се натиша да стигне? Так няма. Какво има вътре? Пил. Я да видя кой ще даде сандвич да си дигне ръката. Само пиле и масло. Катюшка, за тебе сандвич? Ако искаш да мисли бялото хляб с масло. Прекрасно ли е? Тя ви искам само хляба, но това има месо. Чуйля, има за теб? Дай на другите. Месо има? Има за всички. Аз съм лесен, няма проблем. Тоше, на теб една сандвич. Не ти ли къде? Не го да... Много да им дадем по... Кете, дръпни го от Джеймс, само да не го оближи. Кате, дръпни го! Дръпни го горе! Джеймс! Джеймс, я мах. Ще му махнеш кишката. Айде, ще си дойде тук. Как се го прави? Тук е вкусно чисто ли? Това? Ти дам ли друг? Да си друг. Да си това не. Дай го на мен. Кой бе? Ще ли се чуш, няма да яде. Дай го на мен, мамо. Те харесва ли ти това? Те няма да яде, не знам се яде. Чакай ти даме това. Е, това ти давам. Виж, това е много хубаво. Качуш, че това е много хубаво. Искаш ли да седнеш? Не. Ето това. Аз ще ги снимам. Аз тук седни се кара да ядеш. Дай на тата. Седни тук да. Той стоил е фен на пламен на сандвичи. Мама, има ли още след усетки? Не, само един. Ще го запаля. Ива, ела да ли хапнеш един сандвич? Моля ти. Ела да разкажеш как е в училище. Учите ли английски език? Има ли сандвич за кинема... Има. Забравих го. White or black? Black or white? За теб, блак. Аз няма да ям. Чакай да този влезе на мен. Не бъде, дойде да вземеш, не дей. Ако искаш. То не е... Това Богдан, това е магазин. Да. Нещо се готин. То не е ли браун това? А? То не е ли по-точно браун? Браун е ми, аз викам блак касъм. Как се личи кой ходи в училище Европа, а? Дидя! Трябва на кафява, Да ви нали? кажа ли, че при ясно време от тук е уникална гледката. Просто се вижда хисара. Надолу. Всичко се вижда супер хубаво. Ти чуеш ли? Те са много изолирани. Почуравки ли? Добре. Не си хвърля ли ръките? Хвърли ми как? Видим до къде ще стигне. Тук никъде. Джейми туриста. Джеймс. Джеймс. Не, може да. What are you doing, sir? Той е намерил нещо. Не, хляб. Катенце, искаш има сандвич да... Той е подпис за потенето. Ама кой тя да се намеси? Катето, вижте ли мокро? Не. То не е много мокро. То подухва тук малко. Иначе го нарича спортник. За потене. Яманите. Спортник. Ябълки. Яманите. Ти да го свалиш в Искаме ябълка. хладничка има. Иска, да хапни себе. А водичка искаш? Колко порезна тая Ива, бе? Гледай каква голяма, бе. Знаеш какво бе, бе? Моля, пиесата. Пазите. Аз бях дошла тук на гости на майка си, тя беше с корема, с бебето. Вижте, корема и аз бях с Тодор, беше на 10 месеца. Айде. И дойдох тук, Румяна с голям корем. И аз викам, аз ще ходя с Тодор на лифта и дойдох с Тодор на 10 месеца на лифта. Мама, имам какво ли? Да, вижте. Вече ми Нещо изподила съм да дала. Да ми имам или не? А? Търкай ги там. Кани ябълка. Какво ти е направила? Дай го така ще се Какво ти е направила, бе?